Готови ли сте да променим играта? Предприемачът от Силициевата долина Дейв Аспри ви предизвиква с тази книга. В нея той споделя своя опит и на негови колеги, които са успешни в своя бизнес. Как да бъдем по-успешни? Къде е ключът към това да се задържиш на пазара и да си независим? С какво лидерите и новаторите се различават от останалите? Авторът споделя. Открийте вашето нощно духовно животно. Хората, които променят играта, може да са известни с това, че рушат бариери и се напрягат до предела на възможностите си. Но истинските новости не са плод на изтощен ум и тяло. Ето защо повече от една трета от гостите на моя подкаст посочваха добрия сън като изключително важен за тяхната производителност. Всъщност, осигуряването на висококачествен сън беше петият най-често споменаван съвет за подобряване на производителността. Опитът, споделен в книгата, е наистина вдъхновяващ. Лекари, инженери, психолози, предприемачи, мултимилионери, атлети, хора на изкуството, науката, спорта и всяка област на човешките познания и постижения споделят и насърчават. Ето какво ни споделя доктор Порджес. Той обяснява, че когато се намирате в благодарно състояние, нервната ви система е залята от сигнали за безопасност. Това е съвсем логично от еволюционна гледна точка. Със сигурност няма да изпитвате благодарност, когато някой тигър ви преследва. Вие обаче се нуждаете от нещо повече, отколкото отсъствието на тигър, за да изпитвате благодарност. Той ни напомня, че отстраняването на дадена опасност не е равнозначно на безопасност. Организмът ви има нужда да получава сигнали, че наистина сте в безопасност, за да почувства благодарност. Според него има нещо подобно на процес на вземане на решение, който определя как организмът ви реагира на възприеманата опасност. Книгата «Да променим играта» от Дейв Аспри е начин да се усъвършенстваме, да бъдем по-добри хора, да не плюем по чуждия успех, а да се концентрираме и да действаме по нашия план.